Някаква поинтер там! Здравейте, аз съм... Сега как е? Здравейте, аз съм Сторм. Аз съм Кеас. И ние сме Сторм и Кеас. И ние сме тук, за да забавляваме аудиторията. Моето реално име, вижте, е Кристиян Зарков и съм на 18 години. Моето е Николай Иванов, съм на 16. И като цяло мога да очаквате от нашия канал. Значи ще качваме всякакви видове пранкове. Може да правим челенджи, които ви ще ни предлагате да правим и общо взето ще целим с това да ви забавляваме вас и цялата аудитория. По възможност да съм много излагащ. Моля ви се, Да. защото родителите ме гледат. Не, шумно са. Колко моето е по-най-добрите. Да. Създадем и една Facebook страница, където ще качваме нашите клипчета, ще качваме различни наши снимки и като цяло също така ще направим Instagram акаунт, където също ще качваме нашите истински снимки, така че много ви се молим, харесайте ни страницата, фоловайте в Instagram, наистина моля да се. Да, и като цяло там ще може да ни предлагате да правим някакви челенджи, може да дадете някакви съвети да правим пранкс и неща, които ще забавляват вас, защото не си с това да забавляваме. Точно така. Да, ако ви харесва това клипче, то тогава го лайкнете. И се абонирайте тук долу някъде. Доста готово. Да. И толкова човечки. Чакате много брутални клипчета и да. Така че... Чао! И до скоро! Абе, човек, си го много носа, бе. Ай, цяло, брат.